направили? Сега ли? Не, сега го реформират. Идва препълнен и особено такива, които не можем да се качваме и с стари автобусите, тези високите. Имахме 58 няма ли? Няма, отдавна няма. Ако знаете, това беше най-хубавата вода в Владайската. Който пинеше тук, оставаше във Владая. Това така се и такава е приказка. Сега е кал. Пиеме кал. Нищо общо вече няма. Особено при дъждове, защото много лошо направиха тръбите. Сега като тръгне, нали, водата и пясък, всичко вкарва вътре. Няма филтри, няма. Много сме зле с водата. И колко оплаквания. Не и не. Поне да назначат. Има тук във Владая хора, които са без работа, млади хора. Много често ни спират ток. Много често. Ето, сестра ми е женена в Киянжево вече 40 години, такова нещо. Казва, аз не помня един път да са там спряли ток. Без нищо, изведнъж така спира, да. Миналата седмица по няколко пъти. Уреди гърмът на хората изобщо. Да. Без причина. Без причина. Ама да връщаме от вода, от пътеката пеша. Учи радиото. София. Тук Владая обещанията преди изборните обещания са винаги на ниво, след това дай да минем към гарата, виж какъв е пътя. А плащаме данъци. Купуването и продаването на гласове е престъпление.